Само един икономически доклад успя да раздвижи Уолл Стрит. Производствената инфлация в САЩ излезе по-ниска от очакваното и S&P отново се насочи нагоре, а инвеститорите вече се питат, предстои ли нов исторически връх или е време за кратка колекция. Нека разгледаме както фундамента, така и техниката на S&P 500. В това видео ще разберем защо данните от, от PPI бяха толкова важни, защо пазарът реагира позитивно, какво показва техническият анализ на S&P и как можем сами да следим подобни движения чрез платформата на Skilling. Какво се случи на пазара? Основната новина тази седмица беше публикуването на индекса на производствените цени PPI по-рано през седмицата. Както виждаме, данните излезнаха по-слаби от очакването, което увеличи надеждите, че инфлацията продължава да се успокоява. За инвеститорите това е важно, защото подобно развитие може да даде повече свобода на Федералния резерв, потенциално за намаляне на лихвените проценти в бъдеще. Като по-ниските лихви обикновено са положителен знак за фондовите пазари, тъй като намаляват разходите на финансовите компании и подкрепят икономическата активност. Затова не беше изненадващо, че след публикуването на основните американски икономически данни, индексите реагират с ръст. Но нека видим дали графикът потвърждава този оптимизъм поне за момента. От техническа гледна точка виждаме, че S&P продължава да се движи във възходящ тренд. Цената остава над възходящата тренд линия и се търгува близо до последните върхове, което показва, че купувачите все още контролират пазара. Следващото много важно ниво, което следя, е зоната около 7600 пункта, предишният връх. От друга страна, всъщност, ако индексът успее да преодолее тази съпротива с убедителен обем, това може отново да отвори пътя към нови исторически върхове. От друга страна обаче, първата по-сериозна подкрепа се намира около 7320 пункта, което съвпада с 23,6 Фибоначи нивото. Около тук, горе-долу предишната така по-сериозна корекция от страна на индексът. Ако видим връщане към тази зона и купувачите успеят да я защитят, това би било още едно потвърждение за силния възходящ тренд, който остава в сила. Интересен сигнал идва и от Stochastic RSI, като индикаторът постепенно започва да се охлажда след по-високите стойности, което подсказва, че в краткосрочен план е възможна консолидация или дори лека корекция. За сега обаче няма технически сигнали, които да посочат обръщане на средносрочния възходящ тренд. Според мен, следващите няколко седмици ще бъдат решаващи, тъй като основните макроекономически данни, освен тях, инвеститорите вече следят и седълно на корпоративните отчети, така че ако големите американски компании покажат силни резултати и добри прогнози, това може да подкрепи ново покачване на индексите. Но ако отчетите от друга страна разочароват или се появят нови инфлационни рискове, не е изключено първо да видим тест на зоните на подкрепа, преди пазарът да опита ново движение нагоре. Ако искате сами да проследявате подобни движения, може да направите това чрез платформата на Skilling. Както виждате, имаме интеграция на TradingView. Там можете да отворите графиката на S&P, Nasdaq, Dow Jones, да смените различни времени рамки, да добавяте индикатори като RSI, Fibonacci, Bollinger Bands и други, както и да отбелязвате ключови нива на подкрепа и съпротива, които обсъдихме. Така можете сами да разграждате собствен анализ, вместо да разчитате единствено на мнението на други анализатори. Ако искате сами да разглеждате платформата на Skilling, използвате линка под първия ред в описанието на видеото. Можете първо да създадете профил, да разгледате наличните платформи и инструменти за анализ и след това да прецените дали услугата е подходяща за вашите нужди. Ако този анализ е бил полезен за вас, оставете един лайк, абонирайте се за канала и ми напишете в коментарите. Ще успее ли S&P 500 да пробие 7600 пункта или очаквате първо корекция до около 7300? До следващото видео.